може нещо страшно, много страшно, нещо много страшно да се случи с нас. Нещо страшно, много страшно, нещо много страшно да се случи с нас. Аз те моля, спри да тичаш ти след мен, Жанам, друг обичам, спри да ходиш ти след мен, Жанам, смисъл няма, спри да тичаш ти след мен, Жанам, друг обичам, спри да ходиш ти след мен.